Дуа Липа разкрива как една случайна среща с японска фенка в Токио промени завинаги грижата й за кожата. Турнетата и стресът унищожиха лицето ми, но решението беше в древна японска традиция. Периодът на страдание. За 4 години поп-иконата харчила огромни суми за холивудски козметолози преди всеки концерт, 800 толи плюс за сесия, ексклузивни корейски серуми от 400 толи плюс. Резултатът? Замърсени пори, неравномерен тон и изтощена кожа от химикали. През 2022 година в Токио японска фенка й показала маската Мочихара, древна техника с оризово брашно и зелен чай. Помислих си, звучи като десерт, не като козметика, но промених всичко с един опит. Кожата стана гладка, като коприна за една седмица. Порите изчезнаха драстично за 2 седмици. Японките са знаели тайната хиляди години. Просто я пренебрегваме. Практичен съвет. Смесете 2 супена лъжица оризово брашно, 1 супена лъжица прах от зелен чай, топла вода. До паста нанесете, оставете 15 минути докато изсъхне, масажирайте и изплъкнете. 2 пъти седмично.